И здравейте хора, аз съм Крис и днес ще играме Forager. Направих си ми свят, понеже на втория свят, на първия свят, аз го бях превъртял. И затова ще започна в начало. И както си знаме, всичко поради си започваме да купаме. И да ви питам нещо друго. Играете ли FIFA? Понеже аз играя също. Ако искате да играме, напишете ми долу в коментарите никни имовеци, за да играме и от каква конзола сте, понеже аз съм от PlayStation 4. Може да са от PlayStation 5 или от Xbox или от Nintendo. Никой не знае. И ето, събрахме 10 камъки и сега ще си направя първата печка. И така, как сте вие хора, понеже аз съм си добре. Ето, правя си първата печка, която ще бъде тука. И ще сложа траповете тука. Трап. Нека да видя какво мога да изпека. Ще си изпека всичкото дърво, но аз ще започна да правя други неща. Ще почна да копая дървета. Знаете ли, че ще лукна за малко, понеже се концентрирам и така правя по-добре нещата, които играя, нещата, които правя в играта и за това ще лукна малко хора. Така че, да знаете защо мълча. Опа, леви лукнах. Нека да вземем първия скил. Нека я взема за парите. Може искам да се развия бързо. Нека това се развих за... Направо един месец се развих. Нека да видя кой е по-ефтиния ми ще взема този за 30 стотинки. Нека да вземем тези 3. Оп, имаме файбърга, файбър. Лабор. Андрей Крамари. Лабори in the way. Нека да видим тази принцеса какво иска. Иска 10к и сори, ма аз нямам. Слагам още трапова и както знаете преди малко ви казах, малко ще покупая.
И така, първоначално, когато започнах тази игра, ми беше доста по-трудна, понеже аз не знаех много как се играе тази игра. Но в един момент просто разбрах каква е логиката на играта и как се прави и от какво се състои всичко. И така започнах да я разбирам. Левелъпнах, но аз няма да го покачвам сега, но по-късно ще го направя. Така че да си знаете. Сега мести камерата, понеже гледам дали се виждам добре, така че хора, кажете ми в коментарите дали се виждам добре. Така, виждам ли се добре? Ако се чуете, що съм скачулка, понеже имам коса и не искам тук да ми пречи на косата да ми стане цялата вдлъбната и заради това. Нека да сложа втория фърнес и да се взема втория скил. И мисля да взема за това 25 повече процента, повече XP. И както виждате хора, мисля да сложа третата си точка, но за сега не знам къде. Мисля да ето тук. Това видео ще е по-кратко, понеже съм на училище скоро, ще ходя и заради това го снимам този клип. Ще ходя понеделник, но сега имам друга работа, която да правя. И заради това това клип ще е по-кратко. Както видяхте, печката ще бъде ето тук. Ето и втората печка.
И както виждате, скоро скоро ще се развие още повече и ще я пролети пак. Така че ще кажа на нещо след малко, така че слушайте внимателно. И времето ми иде и това е, че хора, това беше видеото ми на радост. Бих се зарадвала, ако съм ви изкефил. Така че, бай-бай!